Добре дошли отново в 10 подкаст, най-пикантният подкаст в България и най-стойностният според мене. Днеска ще е малко по-различен епизод, както виждате, Мацки няма този епизод, но днеска имаме един много як пич, за който YouTube каналът му доста експлодира, популяризира през последните няколко месеци, защото говори за неща, според мен, за които много хора се препознават, особено в наша държава. И тъй като този подкаст, аз много често каня жени, за да говорим за темите, които говорим, с цел да отворя очите на мъжете, че трябва да бъдат най-добрата версия на себе си, ако искат въобще да имат шанс да живеят готин живот или въобще да имат шанс да задържат дори една жена, защото повече това напускат. И това е много важно нещо, и преди да въобще да тръгнеш да изграждаш нещо за себе си, има момент, в който много хора първо трябва да изкоренят негативните неща, които ги държат, защото ти не може много трудно да мислиш как да надграждаш, преди да изкорениш неща, които те възпират въобще дори да започнеш, който е проблема, който аз имах много. Така че днеска е на гости Пламен Йотински. Той говори много точно за неговото минало и какъв е момента, в който е изкоренил тези лоши навици, за навици ще говорим със сигурност и тези отрови от живота си, че най-накрая вече да се чувства свободен. Когато човек поема отговорност, се чувства свободен. Така че добре дошъл. Много се радвам, че си ми на гости. Добре заварил. Благодаря за поканата. Съжалявам, че точно аз съм повода да няма жени. Не, то от време на време. Виж сега, аз ще поканя пак с жените, ако искаш, няма проблем. Просто от време на време ми е важно и по-такъв сериозен разговор да... Иначе не съм изкоренил, а продължавам да ги изкоренявам. Насякъде не пропускам възможността да подсета, да кажа, да заявя, че веднъж човек зависим, Пламен Йотински, добър ден, аз съм зависим човек, полизависим, алкохол, кокаин и хазарт. Наркотични вещества и хазарт. И веднъж човек зависим, а веднъж отключил един човек болестта зависимост, тя е до края на живота. Един от най-адекватните примери е диабета. Излекуван от диабет няма. Когато е в някаква крайна фаза, ти го носиш до края на живота си и ако искаш да оцелееш, спазваш съответните специфики на болестта. Проблема просто в днешно време, именно там аз се навих, то не навихам и по-скоро мотивирах, защото никой не ме е навивал да говоря, е, че просто няма никаква информация. Хората, които се занимават с терапия и рехабилитация, мълчат по ъглите. Малко така злорадо ще прозвучи, даже не малко, ама много. И аз нямам нищо против да е така. Като кажа, че това мълчание, е някакъв, не мога да разбера, някакъв страх да изпуснеш поредния клиент или аз не знам какво. Толкова много хора страдат от това. Така или иначе, имам преди, че не дават примерите. Има много хора с много голям опит в терапията и рехабилитацията. Има и хора, които като мене са изчистени, от които аз съм гледал. Които са по 2 пъти и окусор от мене повече време чисти и трезви. Факт е, че не всеки се развива. Не всеки се развива интелектуално, когато по един и същи начин има интереса да го прави. Но малко са хората, но имат опит. А мълчат. Не мога да разбера защо мълчат. Да, защото това ще те питам дали е страх от съдене, може би, за миналите им действия. Те от тия страхове стигнахме до тук. Всяка една зависимост, освен детските травми, освен дефицитите, са едни страхове, пред които ти не се изправяш. Страха какво ще бъде без това, страха как ще се справя, страха, че когато получиш информация, че това е до края на живота ти и ти трябва да се съобразяваш с него до края на живота ти, страха от промяната. От незнайното. Да, от всичко вкупом. Да, аз даже мисля, защото след време искам имам интерес да напиша книга точно за страха, защото е нещо, с което и аз съм се борил цял живот, въпреки че хората, които ме следят от години, няма да го повярват заради нещата, които правя, но страхът е врагът, е нещо, което смятам, че изцяло контролира и бих казал 90% от населението като цяло. Страха да излезеш от градчето си, примерно, да видиш някакъв потенциал за развитие някъде, обаче ти от този страх как ще справя, къде ще се справя и те тази крачка даже не могат да я направят.
Или страха от каквото и да е друго. Баба ми я беше страх 30 години да смени ставата. Страх е от самата процедура и накрая след 30 години се я смени и най-накрая върви без бастун. А те 30 загубени години? Проблем е това нещо, наистина. То проблем. Това е една основна част от спецификата на човешката психика, по принцип. И от как свят светува, нали, единици хора се отличават с така повече отдаденост и смелост. Готови да са жертвоготовни от гледна точка на това да се развиват, т.е. да се изправят срещу себе си. Единственият ни враг сме ние самите. Нали, защото страха идва моят страх идва от моята си глава. Няма значение ти как ще ме провокираш света и така нататък. Моите възприятия определят кога да спра, за какво да спра, как да продължа и така нататък. И на всеки един. Така че има го това нещо. Ще продължава да го има. За съжаление, не са много хората, които искат наистина да дадат точната, то не че има точно, но да дадат точната рецепта, която те самите са получили за техния успех. Някакси всеки си пази по нещичко от задния джоб, във вътрешния джоб. А тут аз не мога да разбера как не се сеща, че то няма проблем дори всеки път, когато излизаш. Примерно имаш някакъв опит, някакви умения в дадена дейност. Дори всеки път да казваш абсолютно всичко, на което си способен и знаеш, така или иначе не могат да го направят 90% от хората. Буквално. Какво толкова те застрашава, нали? Точно. Смисъл, дори някой да вземе част от твоя там бизнес, когато общата част на населението се развива и ти ще бъдеш по-добре. Абсолютно. Колко зле става. Хората стават все по-страхливи, все по-тъпи, все по-огнетени. Изменят се вече, какво ли не се, даже не искам да навлизам в темата с измененията на половете и така нататък. Наистина, мене ме е страх от това нещо. Отвръщавам се и ме е страх. Аз затова винаги се връщам към личната отговорност. Защото като седна да говоря за държавата, да говоря за тази световна политика, която е тотално за унищожението на човечеството, нали? И обезличаването. Напълно на едно мнение. Направо ти казвам, че аз като почна да говоря и не ми си живее. Тоест да демотивирам себе си и хората, въпреки че съм способен и там да кажа интересни неща, няма смисъл. Какво ми е единственото спасение? Пак тръгвам от личен опит. Единственото ми спасение е да живея колкото мога повече тук и сега. Тя така учи и психологията, така учат и всичките религии, между другото, и учение за живота. Carpe diem, живей за мига, което не означава да си един лайнар, който да харчи, да прави безразборен секс или каквото и да било, ами по-скоро да можеш да си развил сетивата си до такава степен, че да усещаш всеки миг от живота ти, който ти без това толкова кратък. Абсолютно. Да. И затова там се концентрирам. Върху личната отговорност и момента, дадения момент, днешния. Избягвам да говоря да задълбавам за общата обстановка, за фактори, които ние без да се промениме не можем да ги променим. Както ти каза в самото начало, не може човек, който не е поправил себе си, нали, да живее добре или да влезне в взаимоотношения или каквото и да било. Принцип в психологията е, не можеш да не изпитваш любов към себе си, да не си способен да генерираш любов и да я получиш или да я разпознаеш. При зависимите хора се среща изключително ясно това нещо. При нас, когато получиме прекалено много любов и подкрепа от близките си, т.е. хем ни казват да спреме, хем продължават да ни поддържат и така нататък, в един момент ние се оттегляме от тях. Защо? Защото не можем да понесем именно любовта. Даже е доказано, че тази любов започваме да усещаме като насилие. Защото ни боли. Да. Почва да ни боли, защото колкото и да си грозен наркоман или комарджия или рецидивист или там какъвто и да било дегенерат, нали, ти винаги на първо место си Homo sapiens, човек. Абсолютно. Така. Ти не можеш дори да си живял 100 години да избягаш от милиони години назад еволюция. Тя живее в гените и в корените ти. Каквото и да направиш, каквото и да вземеш, каквото и да изпиеш, каквото и да такош, мозъкът ти винаги ще те връща върху твоята лична отговорност и това, че ти не импонираш на света по начина, по който света ти импонира на тебе, колкото и трудности да си имал днеска през деня, както и аз рева като една малка кучка по някой път,
защото мозъка ми също не е възпитан достатъчно. Затова казах, че продължавам да изтривам тая мисловна ленивост, която съм изградил през годините. Нали? Колкото и да се оплакваш, всъщност всичко е много справедливо. Да. Особено напоследък все повече се замислям и ме провокират много тъпашки неща, като едни клипчета във Фейсбук, как се поставят едни други държави върху картата на България и някакви много сериозни такива нации, които са много добре финансово, уж са много развити, нали? Според мен политиките им са много грешни, абсолютно. Но нали са в пъти по-добре от нас от години, са много по-малки на територия, много по-бедни на природни блага и така нататък и така нататък. В следващия момент ние продължаваме да живеем в илюзията, естествено провокирани от власти имащите и гнусните медии, нали? Че ние сме зле и че нямаме. Дупка, неизбежно. Най-вероятно ще станем много зле и няма да имаме, ако продължаваме така. Но това не е вярно. Ние може да ги обърнем с главата надолу. Абсолютно съм съгласен с това. На кръстопът сме, но обаче там па други проблеми. Чувстваш ли наистина, че сме на кръстопът? Защото аз също чувствам, че сме на кръстопът за много от тея, може би благодарение на интернета до голяма степен, която вече глобализира, така да кажем, света и много от тея западни и тенденции, и либерализма дори бих казал, защото аз преди бях много по-либерален. Израснал съм в Канада, повечето ми живот бях в Канада, тя е много по-либерална държава, в момента е дори комунизъм там бих казал, но там голяма тенденция беше точно да се обяснява как тези safety nets за определена група хора, как не всеки може да е богат, да е як, да е талантлив и така нататък. И едва ли не прехвърляха цялата тази тежест и тази цялата отговорност върху всичко друго, не само и за себе си. И точно това е, което говориш за личната отговорност. Това ми е и моята, нали, целият ми бранд е това нещо, защото бях един дебел тюфлек нещастник, който трябваше просто да вече след 5-10 опит вече да признае, че или трябва да го направя това нещо и да градя вече навиците, за което искам да поговорим също самата промяна, че не идва от мотивация от Бог. Това, да чакаш за някаква мотивация, заруви са някъде вече, защото мотивацията няма да ти оправи проблемите. Но точно за личната отговорност, този цитат "Be the change you want to see in the world" от Ганди, който е наистина клише, но е великолепен, защото много ми е забавно примерно да вляза сега в едно такси, да кажем, и примерно таксиметровия шофьор е 180 кила, пуши цигари дори в таксито и да кара и от време на време да псува дупките. И си викам, добре, значи ти си човек, нали, просто минава ми през акъла това нещо. Човек, който има явни неща, върху които си на 100% контрол. Ти имаш 100% контрол върху твоето състояние, върху финансовото състояние, начина по който се гледаш, дали ще пушиш, ще използваш тези наркотици, защото, нали, цигарите също са. Но ти не се фокусираш върху това, върху което ти имаш контрол, а върху кой в момента е премиера и дупката на улицата. Ама това е основно качество на човека, на психиката, която е натрупала достатъчно проблеми, че или много трудно да се справи с тях, или вече да изпитва една невъзможност. Нали, по принцип невъзможни неща наистина няма, но има един момент от нататък, когато дълги години сме занемарили себе си, независимо какво отношение, дали ще е здравословно, дали ще е с храна, дали ще е с наркотици, с хазарт, с всички неща взети заедно. То едно ти стига да се съсипаш. Абсолютно. Но идва този момент, в който това е абсолютно привично именно за хора с проблеми, които да насочват агресията си отвътре навън към нещо друго. Защото аз съм бил години наред така, ти не можеш да се справиш с нея. В един момент ти не можеш да рафинираш тази агресия. Безсилен, този гняв. Да. И той трябва да излезе отвъд тебе. Защото факт е, че нали, човек, който иска да се справи, е хубаво да насочи гнева си леко и към себе си, нали, за да може да му бъде една движеща сила. Но когато психиката от толкова години е оставена на произвола на съдбата, т.е. какво ще рече да си оставиш психиката на произвола на съдбата? По принцип мозъка ни е най-големия враг. Сутрин ставам, поглеждам се в огледалото си, мия зъбите. Това е единствения враг в света, който съществува. Аз самия на мене и моя мозък.
Мозъка ми, нали, защото от годините назад еволюция, които са живеели, нали, предситени в друго време, на страхове, които са ни изградени, са изградени от съвсем различни епохи. Ние по принцип не живееме тук и сега. Ние се притесняваме 95% от времето за неща, които не се случват вече. И те са вкоренени в нас. Само, че тук трябва, нали, човек да започне да се самоопознава, дали ще се терапевтира при психолог или ще се терапевтира по някакъв друг начин, ще си намери през практиката, може по много начини. През спорта, през някакви... Всяка една дисциплина, реално. Да, или че пътуваш по целия свят, примерно ще опознаваш света. Ти мога да пътуваш по целия свят и с 5 книги в ръцете си, защото тук някой ще каже, добре, ама кой мога да пътува по целия свят? Мога да пътуваш по целия свят вече по всякакъв начин. Абсолютно. Дали що не. И дали онлайн. Нали. И цялото това нещо, нали, на нас ни е заложено. Заложено ни е мозъка да ни пречи. Всъщност, това, което аз виждам за себе си е, че моментите, в които успявам да преодолея себе си, това, което съм свикнал да мисля, това, което са свикнали вярванията ми да ми диктуват, това са моментите на така нареченото бленувано от всички щастие. Въпреки, че продължавам да имам изключително много пороци, защото да си купуваш дрехи, които не ти служат и не са ти нужни, е порок. Да харчиш си излишни пари за автомобили и така нататък, и от време на време да се фащаш как мечтаеш за такива неща, които по принцип не са, това също е порок. Та в моментите, в които успявам да се преборя с себе си, да ги игнорирам, идвам тук и сега и виждам колко съм богат всъщност. Моментите, в които не го правя, ето аз давам пример със себе си, не хората как правят и така нататък. Продължавам да си го причинявам. Моментите, в които не си давам пример, там идват бичовете на нашата епоха. Целия Фейсбук, целия Инстаграм, в който има само нацепени хора, само хора, които карат невероятно скъпи коли, хора, които живеят един илюзорно, невероятно спокоен начин на живот. Всичките са бизнесмени, на почивка в Дубай се ходи просто събота и неделя, защото трябва да се отиде на други много по-специални места от там. Обяди за по 20 000 лева са нещо съвсем нормално, чанти за по 10 000, въобще и така нататък, и така нататък. Илюзията на социалните мрежи. Да, едни уникално изглеждащи мъж и жена, които имат 4 деца, той е напресал огромен с мускули и едновременно това може да играе бокс. Тя е уникален фотомодел, прилича на порно актриса, ама му е вярна. Това последното беше важно. Пълен, защото използваме чуждици, пълен булшит. Да. Пълен, това не съществува. Това не съществува, това е една скапана индустрия, която размива главата на всеки. И въпреки, че и аз и ти, нали, ползваме тези социални мрежи, за да мога да разпространяваме това нещо, искам да кажа, че факт е, че сме дошли във времето на дезинформация през многото информация. Защото моят канал има примерно 30 000 човека и ме гледат, ама в следващия момент има колко хора, които правят обратното и... Колко? 90% от самата индустрия, колко са малко реално, които се опитват да бутат нещо. Да, и ти рекламираш, ти и други хора рекламирате здравословен начин на живота, ама Макдоналдс, Несле и не знам още кой, те също рекламират. И в следващия момент ние оставяме и очакваме на психиката на човек да може да избере. При положение, че ние се обръщаме към тия хора, които така или иначе не са способни на избор, колко от тях ще успеят да ни последват и да ни послушат. Априори сме обречени на провал, ако не се включат повече хора. Ако няма някакъв, не започнат повече контрол и така нататък. То, да не е демокрация, верно, либерализъм ли е, какво е, няма по-голям затвор от това няма. Здравей, пич, ти имаш всичко на този свят, което можеш да имаш. Обаче не знаеш как да стигнеш до там. Имаш жени, имаш някой, ако иска... Някъде там са. Да, имаш жени, имаш просперитет, имаш кариерни развития, можеш да изглеждаш като бог, едновременно с това да имаш свой собствен стил. И не знам какво още и как се прави това нещо. Как се прави? Второто, което е, има много хора, успяват да го направят. Отиват там и там е пусто и няма щастие. Ева ти пребавката. 40 години от живота, задна ножица, ресто. Тежка дезинформация от всичкото това нещо, което се изсипва. Аз виждам на мен как ми вредят социалните мрежи. Защото щракам през вечер или всяка вечер по 3 часа, на мен ми ги няма. Не чета книга,
Не обръщам внимание на близки хора, които са ми важни, които мога така да, вместо тия 3 часа във Фейсбук, нали, аз им обръщам внимание, но мога по-често. Знам ли, ето, аз, знам ли колко време ще са живи? Наскоро имах такъв период, близък човек до мене, нали, приятелката ми, на няколко пъти ще си отиде от този свят. Ми показа за какво става въпрос. И пак виждам психиката ми, че си прави оглушки, нали, да си почина, да се за кога. Не знаеш нито кой от хората, които по принцип, ако ги няма, може и да не мога да не можеш, но много трудно да си продължи живота. Не знаеш кой още колко време му остава. И в следващия момент си пилееме времето в такива истории. Това наистина показва колко сме недоразвити. Според мен цялото това нещо, което се случва в момента с обществото, такива, всичките сме страшни многознайковци. Да. Всичко знаеме, всичко сме виждали, кацали сме на Марс, на Луната, носиме, ядеме, зобиме се, извличаме вече, правиме си стелата, каквото искаме, лицата си променяме, с компютри си регулираме къщите и така нататък. Мисля, че сме прости на гъс и все по-прости ще ставаме. Защото се бориме. Ти братко мой, аз пак казвам, тук съм и аз. И аз съм точно толкова прост. Ние се бориме да бъдем по-добре, от сутрин до вечер да се нервираме, да бъдем по-добре финансово, за да мога да ходим да си купуваме неща, които даже не знаем дали ни трябват. Да. Ама някой, който е направил добре маркетинга, ти е промил мозъка и ти казва, че ти няма да си чак толкова нещастен и мизерен в съзнанието си, ако си стоя дома, ако си с тази жена, ако караш тази кола, ако имаш това поведение, ако следваш тия хора и така нататък. Индивидуализъм няма. Има всичко, от което мога да си избереш, но индивидуализъм няма. Не се харесват хора, които са различни. Да. Не говоря изроди. Няма да конкретизирам какво визирам под изроди, мисля, че всички се сетат. Не говоря изроди, не говоря неща, които са отвъд човешкото. И много добре е ясно на всички докъде стига човешкото и откъде отиваме в патологията, в извъртенящините. Нали? Говориме различни като позиция, говориме да имат хората развитие. Виж, че лидерите ни нямат интерес да има индивидуалисти. Да има не само индивидуалисти, мислещи хора. Мислещи човек, как ще го манипулираш? Той има право на избор. Той се сеща днеска, мен това яке не ми трябва. Аз няма да го купа. Я да видя в гардероба какво имам. О, боже, колко хубави дрехи имам. Половината, от които не ми трябва, аз ще ги подаря на някой, дето има нужда. Примерно. Най-тъпия пример, възможен. Нали? И той почва да си насочва мнение. На мене всъщност не ми харесва да ги има тия неща, защото, примерно, утре ще имам деца и почва да разсъждава, да иска да прави избор, каква храна яде, как живее, какво говори, какво мисли, каква религия изповядва. Нали, коя част от религията е негова и къде иска да е във вярата само и така нататък. Ама то човек не може да бъде роб. Именно. И не може да бъде контролиран. Тук ще кажа това, да. Кой има полза от хора, които могат да правят самосиндикални решения, които могат да правят най-доброто решение за себе си и семейството. Ние сме във война, за мене. Сериозна. Много се радвам, че го кажа, защото много хора ме наричат филмар заради това нещо. Защото бил съм филмар, защото го казвам точно това нещо. Какво? Откъдето? Да. Ама я ще ти кажа, че си филмар преди 5 години, бе. Да. Искам да си там, да си гледам моите работи. Интересуваме. Помня регистрацията на Жоро Илиев на колата, каква е била. И това е, ти ще ми говори за световна конспирация. Да. Изчезни. И тук ми използваш и чуждици, не знам си какво си. Що си ми се правиш неинтересен? Шматка. Бягай, айде. Много е лесно. Знаеш ли, всички хора за мене бяха шматки. Докато бях пълен помяр. Мога да имам 5000 лева в джоба, в следващия момент излизам от казиното и дигам фас от земята. Ти представи си какво значи? Фас от земята. Сдигаш го да го допушиш. Огарка. Няма значение, не знаеш кой е пушил. Така, през това време за мен всички бяха бълъци. Колкото повече допринасям качество на живот и колкото повече разчупвам простата си глава, да може да почне да разсъждава и да има мисловна дейност, когнитивна, нали? Толкова повече почвам да виждам как хората имат огромен потенциал, как дори някой, който не ми е симпатичен, мога да взема нещо от него, защото има много неща, които искам продължавам и все повече искам да добавям към себе си и към уменията си, и към начина си на живот, а това не става през покупки,
на каквото и да било, нито на хард диск, нито на компютър, нито на кола, нали? Това е нещо, което се изгражда отвътре навън. То не се взима отвън да се сложи в тебе, за съжаление. Няма за добро или вземеш за хапче, зло, да. не става с хапчета, с препарати, с внимание на други хора. Нали? То се изгражда вътре, сформира се, след което ти започваш да го разпръскаш. Пак от началото на разговора се връщаме, че когато изградиш някакви неща в себе си, тогава могат да почнат да се случват нещата. Хиляди примери имам и за себе си, и за други хора, които са имали нещо, не са го ценяли и го губят. Аз, примерно, човече, някога имах гъста черна коса. Виждал съм си снимки като малък, носа ми не беше 8 пъти чупен, лицето ми беше цялото с белези раздробено и физиономията ми изкривена. Това чупен не в ринга е в ситуации. И в ринга, и в ситуации. В принцип и в двете. Да. Защото аз съм си занимавал с спорт. Да. Такъв. И тогава си спомням, че нямах никакво самочувствие, въобще не се харесвах, разбираш ли ме. Години по-късно случиха ми се някакви работи, прилових увереност от други неща с доста по-лош по моему външен вид. Тогава просто ти казвам, имах прави черти, гъста черна коса, нали, друг външен вид имах. И се чувствах много зле. Вътрешното усещане, възприятията на един човек, не ги ли нагласи, не работи ли за тях, забрави за случая. Каквото щеш прави. Абсолютно. Има и каквото искаш. Ти не можеш да го оцениш, не можеш да му се зарадваш. И от тази гледна точка, днешно време, пак казвам, ето, почвам от себе си, хората не си правиме сметка за какво се бориме. Минава време, обръщаме се назад и виждаме, че сме си дали, карали сме се с хора, били сме на битки, на войни, за неща, които са не безпредметни, не са ненужни, те даже пречат. То мисля, че до голяма степен тая борба, тя въобще не съществува в живота на много хора. Това също щях да извлека, че тези пристрастения, колко мислиш, че имат общо с липса на мисия. Говоря, нали, да кажем по-от мъжка гледна точка, защото малко по-различни са ни психологиите, но липса на мисия в живота и липса на насока, която трябва да се запълни с нещо, което уж е значимо за този човек, което може да е точно наркотици, хазарт, така нататък. Огромна. И аз така мисля, да. Само, че за да имаш мисия в този живот, ти първо трябва да си научен на принадлежност. За да си научен на принадлежност, оттам насетне надолу, това като пирамида разграфеме, те трябва да имаш други качества. Нали? Трябва да си способен на търпение, на трудолюбие. Ти виждал ли си нещо ценно, което резултата да дойде веднага? То от само себе си това го прави ценно. Провокирам себе си от години. То това го прави ценно. И хората около мене не можем да се сетиме за нищо. Няма как. То самия факт, че е трудно за постигане и че изисква усилия, труд, търпение и така нататък, това го прави ценно. То отсява кой ще го получи и кой не. Иначе всеки ще да е нацепен, всеки ще да е богат, всеки ще да е, нали... Така, и от тук отиваме в обратната посока. Защо има толкова много хора в обратната посока? Употребата, абревиатурата на употребата, на всякакъв тип употреба. Преяждане с храна, препиване, предрусване, комар, всякакъв тип и така нататък. Краткотрайно удоволствие на базата на дългосрочна вреда. Абсолютно. И ние седиме там. Краткотрайното удоволствие, което много отдавна не е удоволствие. За пореден път, всяка една употреба, която е вече в път да стане зависимост, има така наречения розов период. Всеки един зависим, розовия период може да му е бил преди 30 години, той ходи и се мъчи и унищожава себе си и всеки, който може да свикне, с блена, който е заключил за някакъв емоционален и психически релив, който той е получил някога там в годините. И аз потвърждавам с моите 17 години шмъркане на кокаин, че това беше едно изтезание. Ако аз не си лягам една седмица, защото по толкова има моменти, 5 дена, 4 дена, не става въпрос без нищо сън, имах един прозорец некъде между втория и третия ден от половин час или до 2 часа, който се чувствах в един такъв амок, който все едно имаше един балон около мене, където и да съм, и се чувствах... Това аз изпитвах щастие, защото ми беше спокойно. Не се тревожих от нищо. Да, не се тревожих от нищо, а по принцип психиката ми беше ужасно тревожна. Както и психиката на много мъже е тревожна. И затова има и толкова агресори. Само страхливеца посяга пръв.
Абсолютно. Без причина. Да се защитиш, да имаш умения. Друго, да. Нали, няма проблем. Да ходиш, да се биеш по залите с други яки хора и така нататък. Ево, браво. Но ти да ходиш, въпреки че аз съм го правил и не се гордея с това нещо и си давах сметка, ти да ходиш да безчинстваш и да всяваш страх е защото ти си оплашен. Когато ти си оплашен, искаш хората да ги е страх от тебе, защото самата идея, че някой ще наделее на тебе, те ужасява. Тоест ти не си готов на единоборства, ти не си готов да рискуваш, ти не си готов да падаш и да ставаш, ти не искаш да падаш. Защото най-вероятно, може би, си мислиш, че нямаш сили и си убеден да станеш. Да. Със сигурност. Да. Това са най-големите агресори. Аз съм бил един от тях. Съгласен. Да тероризираш хората, да може, нали, всеки като влезна в страшилището, нещо да не мога да правим. Най-вече жена, примерно. Някоя жена да тръгнеш тя нямаш никакъв шанс. Примерно. Там съм малко бос тероризирането на жени и нали, имал съм много такива повърхностни изживявания. Повече към мъже се насочвах. Да. Нали, но... Тук ще направя една вметка, защото знам как и мен ме дразни някой като каже така. Нали, повече са ме били, отколкото да съм побеждавал. Нали? Не се притесняйте, нямам преди, че съм Чак Норис. Нали? Но пък се стараех. Така, стараех се да правя един фалшив образ на невероятно жесток и безмилостен човек. Който броди и никой не трябва да се ебава с него. Да не могат да преминат през фасадата, нали? Много ясно. Много свързано с това нещо, точно говорихме за мисия. Мисля, че и до голяма част защо другите са филмари, когато си в такава позиция. Моето становище е, че много хора примерно нападат хора, които показват и действат в насока, в която те считат за собствена мисия, до голяма степен, защото те не са на такъв път. И според мен това произлиза от факта, че те се чувстват безсилни въобще дори да бъдат на клас. Кой съм, че да ходя на мисия? Те не си го казват съзнателно, то подсъзнателно им е. До голяма степен се чувстват безсилни в този свят, камо ли да променят нещо, а се чувстват безсилни, защото не са и се потрудили да изградят някакви качества, които да ги накарат да са посилни за това нещо. И много често, нали, са в тази комфортна зона, която то няма градеж там. В смисъл, невъзможно е да изградиш каквото и да е било. Хората се спъваме нон-стоп и се спъваме от страх. И преди време, нали, съм го правил и аз. Сега се фащам също, че изпитвам уплах. Това пак е егото и това, че няма да се справиш. Изпитвам съм уплах ситуация. Ще дам един пример. При мен в екипа ми горе в общността работи момче, което е много по-малко на възраст от мен, но има повече години чистота, тъй като на много ранна възраст отива в Кажи ми само как се казва, къде се намира, смисъл... Центъра се казва Amway и се намира в Бистрица. Yes. Да. Той започна да се занимава с той си е мъж, нали, започна да се занимава въпреки че работи и до днес при мен, започна да се занимава с бизнес и в моменти, в които аз имах парични затруднения, той изригна брутално, но наистина си скъса газа от работа и си го къса газа от работа до ден днешен. Нали. И въпреки че той по никакъв повод не ми е пречил, не ме е предал и така нататък, аз се усещах как започвам да завиждам, разбираш ли ме, да се притеснявам. Бати как човек, който работи при мен и в един момент той започва да получава неща, за които аз мечтая. В този момент седнах и си казах, викам, добре, ти искаш да си страхливец ли? Само един страхливец би постъпил, дори и в мислите си, въпреки че аз нямах намерение да правя нещо, само един страхливец би постъпил в мислите си към един свой приятел по този начин. Сега трябва да му се зарадваш, да му стиснеш ръката, да му благодариш, че все още е до тебе. Така и направих. Така и направих. Но си го признавам. Признавам го, защото знам, че много хора го изпитват и се надявам някой да се слуша в думите ми, че така не се прави. Щом някой получава нещо, значи го е заслужил. Ако не го заслужава, той ще го изгуби. Но не сме ние тия, дето трябва постоянно да съдиме кой колко да има, и така нататък, и така нататък. За действията си може би да по-адекватно, нали, хората да коментираме един на друг. Но пак съденето не е препоръчително, има си Господ за тази работа. Но това кой колко да има, кой какво е постигнал и така нататък, само той си знае какво е направил за това. Да, то самия факт, че... Но застрашава просто мъжкото его. Да, точно. Той отива да играе боксов матч, той отива и като имаш дефицит в някаква такова, опи си свиеш вътре в тебе. И почваш да хейтваш, почваш да плюеш. След като го желаеш, ще ходиш по този човек.
Ще ходиш по този човек. От дълго време, примерно, аз не съм играл. Тук напоследък почнах да се връщам в боксовата зала. И има едно момче, Кристиян се казва, от Сливен, боксер. Аз ми е ясно, че той ще ме надиграе. Предлагам и качваме се горе, отивам, играя с него и се наслаждавам на това как ме доминира. То естествено ме пази. И се наслаждавам преди 4 години, преди да започна своята терапия на мозъка си. Не толкова, тя дрогата е в последствието от това, което ти страдаш. Щях да се кача, щях да се опитам нещо да направя, най-вероятно щях да го наям, нали, и така нататък. Нямаше да изпитам удоволствие. Разликата между зависта и възхитата е много тънка. Всъщност, зависта, знам от мой терапевт, е скрита възхита. Тоест, ако ти се възхитиш на човека в сърцето ти, който може повече от тебе, ти отключваш тунел за неговите способности да дойдат към теб. Ако ти завиждаш, ти слагаш една черта, издигаш една стена и то човек си го правиш враг в главата ти, но след като ти си го направил враг, ти правиш и всичко, което той умее да бъде далеч точно от теб. Да. За да можеш да се докоснеш до нещо, което искаш, особено когато човек го притежава като умение, ти трябва първо да му отдадеш дадения респект. След това, ако искаш, можеш и да го надминеш. Ама ще трябва да си платиш цената. Поне тази цена, дето той я е платил. Нали? И ако не си готов, всички са шибаняци, всички са парашутисти, всички са бълъци, а ти изглеждаш като бълък, но не си бълък, защото просто не ти е вързало и света е много лош към тебе. Но другите, те са минали между капките. Нали? 7 милиарда души минат между капките, само за тебе света е ужас. Всичко е... Ти си толкова важен и значим, че целият свят се организирал да това ти прави... Аз съм се чувствал така. Аз съм се чувствал, че едно всичко е срещу мене, нищо и после като отида и елементарни действия, дето не съм искал да ги направя и те вземат да се случат нещата и после викам леле, нещастнико, прос, какви глупости говори, какви хора обвиняваше, кой съдеше, в семейството съм си обвинявал, какво ли не. Но само не аз. Да. А всъщност единственият път към успеха е пръста да го обърнеш към тебе и да кажа, какво разполагам, това мога, това не мога, кое трябва да изгради и да се захванеш с работа. Трудно е. Защото това трябва да го правиш всеки ден. А то... И трябва да приемеш вина. Все повече отпада думата мотивация от играта. Точно. Дисциплината играе. Мотивация. Радвам се в дните, в които имам мотивация да си свърша задълженията, защото ми е по-лесно. Черешка на торта. Но за повече се радвам за дните, в които съм си свършил задълженията без да имам мотивация. После се чувствам като миропомазан. Точно така. Защото знам, че съм преодолял себе си. Още една малка бичица с този враг, дето с него съм се родил, с него ще умра. Моя мозък. Да. А това е начинът да трупаш самочувствие, реално, когато бориш себе си. Да. То друг начин няма. То затова има его и самооценка. Да. Високата самооценка предполага малко его. Нали? Високото его предполага, ниска самооценка. Да. Комбинацията, в която аз съм си изживял живота, високо его с ниска самооценка, е най-мъчителното нещо, през което особено един мъж може да преминава и да преживява. Да. Моят съвет е: мачкайте си егото, ходете при други хора, които могат да ви го мачкат, направете го, изнасилете го егото, нали? Тук 100% се явят специалисти, които да кажат, че егото е аза и така нататък. Знаеме, че егото е аза, нали? Но когато слагаме нашия аз на целия свят, нормално е целия свят да ни затрупа и да ни напляска. Защото всеки си има негов аз. Не е само нашия. Мачкайте си егото, дресирайте си егото. Нали? Но има и до голяма степен смисъл. Аз много път са ме питали защо ти реши да направиш промяната в живота си. Като ми видят трансформацията, някои хора не могат повярват, бла-бла-бла, какъв съм бил геймър, дебел и така. И много често казвам. И аз наистина бях така тогава. Егото ми беше голямо и тогава. Но осъзнавах, защото имах явно някаква самоосъзнатост, сравнявайки се все пак и с хора в живота ми, че това его е фалшиво и че ако аз трябва да ценя моето его и да е с покритие някакво, аз трябва да направя нещо по въпроса. Не е фалшиво, и едва ли не, ама просто не ми беше позволило. Просто е раздуто. Да, но в смисъл, то беше
бях палачо, защото мислех си, че моите думи имат значение на базата на нищо и до голяма степен факта, че имах его, си казах, че аз по-малко ли съм от тези хора, които изглеждат по този начин, се чувстват по този начин. Аз съм някакъв дебел тюфлек геймър, обаче има хора, които живеят по-добър живот от мен, изглеждат по-добре от мене, получават уважение от хората, което аз не получавам, аз съм явно бълък. Значи, моето его аз трябва да го оправдая. И мисля, че това аз ли съм по-малко от другите и имах си някакви визии, че мога да направя нещо в този живот, нещо значително, не само и за себе си, а и като цяло дали ще за обществото, както казвам, че един мъж трябва да има и мисия за мене. Тогава се виждах, че има хора, които имат повече от мене, което тази конкуренция и това его просто помогна ми, бих казал, защото то е тънка граница, където ми помогна да си кажа, добре, аз имам его, не трябва по-скоро не да го махам и да съм комфортен в това, което съм в момента, а нека го оправдая, нека работя в това, че моето его да мога да съм по-спокоен с него, в смисъл да е оправдано. И по този начин вече оттам насетне пътя, през който съм минал, да мога да го предам и на други. Така че точно това за контролиране на егото и така нататък. И това много ми хареса, как го каза, с това разликата между това да си завистлив и да се възхищаваш на някой и този тунел брутално. Защото аз също така се гордея, така да кажа, с факт, че много бързо се уча на различни умения. Правил съм 1000 различни неща и съм парашутист, и мотори, и бягания, и сега вече и бокса, който прави 1000 различни неща и в игрите и така нататък. В смисъл, много бързо се приспособявам и бързо се уча на различни умения, което е умение от само себе си. Но това е невъзможно, ако не навлезеш в това ново начинание смирен. И трябва да влезеш смирен, да осъзнаеш, че първите стъпки ще си идиот, защото няма как да не си идиот. Първите. Да, първите дори в смисъл доста време ще си идиот, докато да, имаш моменти. Докато не станеш, нали, уверен вече до някаква степен в твоите умения, но ти трябва първо да си готов да бъдеш идиот, да бъдеш неадекватен. И много хора не си позволяват това чувство, защото се прибират къщи, се чувстват некомпетентни. То няма кой да бъде готов на неща, които не е изпитал. И точно. По-скоро да бъдеш отворен и да бъдеш отворен към възможността да станеш готов. Защото ти не можеш да бъдеш подготвен, не си направил дори най-малката крачка, камо ли да бъдеш готов и подготвен за цената, която се изисква да скачаш, да тичаш или да летиш. Нали? Тук много хора очакват, и аз съм очаквал, когато виждат някой успял, търсят чудото. Търсят чудото. Търсят магията, с която се случва. Много хора ми се обаждат и на мен, примерно за моята дейност, която извършвам, терапия и рехабилитация на зависими хора, ми се обаждат и ме питат и ги усещам как искат нещо кратко, нещо бързо и така нататък. Чудото съм го търсил и аз. Не го намерих. Чудото е това всеки ден да правиш едно и също нещо в рамките на години. Тогава стават чудеса. Не открих, вярвам, че няма да открия абсолютно нищо различно. Чакал съм го 34 години, защото на 34 години попаднах на лечение, сега съм вече почти на 39. 34 години чаках, 34 години са много дълго време. Това чудо не дойде. Но пък такива чудеси станаха, докато чакам аз нещо да се случи и не се взех със себе си, със собствения си насран гъс, че почти щех да си закопая цялото семейство. Така че безотговорността, незнанието, аз не знам, аз не знаех, аз не съм разбрал, безотговорността и незнанието никога не са били безплатни. Много хора сме си мислили и много хора ще продължават да си мислят, че това, че не знаят нещо, това ги оправдава или ще ги спаси. Не! Ще ви заземи, ще ви изтрие от лицето на земята, ще навреди и на близките ви незнанието. Най-вече 21 век. Никой няма време да те оправдава, че не знаеш, че не можеш, че не си чул и така нататък, и така нататък, и така нататък. Това е едно от нещата, които много хора не си дават сметка. Както и аз съм бил от тях. Да. Чудил съм се. Винаги съм искал преди време да съм тарикат. Тарикат, истински тарикат. Некакъв образ, нещо между много сериозен бизнесмен, мутра, човек с контакти, нали? Това времето, в което съм расъл. Това беше образа, който аз идеализирах.
Последствие, когато започнах вече с чиста глава, защото аз в живота винаги ме срещал с много уникални хора. Срещал съм и много сериозни хора и са ми и харесвали, но пък тогава аз не харесвах себе си и ги разочаровах всичките. И продължава да ме среща. Нали, продължава да ме среща с такива хора. Сега вече, когато имам глава, разбирам, че хората, които са тарикати, нали, няма значение в коя сфера, особено става въпрос за мъжете, значи той човек разбира от кухненски съдове до престъпления, може да не ги прави, до престъпления, политика, спорт, история, математика, счетоводство. Мен това не ми се прави, мен онова не ми се прави, това не ти се прави, онова не ти се прави. Ако има някой, който да дойде да ти наеме специалисти, дори да ти наеме специалисти, ти не мога да следиш дали не те лъжат. Тоест, за да може особено един мъж да бъде развит, той трябва да иска да разбира от повече неща. Най-вече да разбира от нещата, които са му тъпи и не го интересуват. Да. Защото това са нещата, които ще му свършат работа. Защото няма кой да го интересува счетоводство и контрол. Нали? Няма кой да го интересува. По принцип, човек, който си има всичко, нали, няма какво да го интересува политиката. Да, политиката, примерно, тя предполага какво ще се случва в държавата и така нататък и така нататък. Тоест ти трябва да имаш понятие от всичко. Аз дълги години съм бил достатъчно безговорен да не си го позволявам. Сега виждам все повече, че не само, че трябва, а и всичко ме засяга. Защото ние сме свързани един с друг хората. Точно, да. Много повече, отколкото си мислим. Да. Много повече, отколкото си мислим. Много повече неща влияят върху нашия живот, отколкото си мислим наистина. И, обаче има и момент, в който някои хора примерно се фокусират върху това да разбират нещо, което пък и примерно, да кажа, дори политиката е добър пример за това. Аз познавам много хора, които са за нищо не стават. В смисъл, познавах и така през годините, които съм за тесните специалисти ли имаш предвид, които нямат практически умения? Политическите специалисти, той къв бил, ония къв бил, ти брат не си влял в залата веднъж, не си направил, да знам, смисъл 5 лева в живота си, жената ти страда и децата ти страдат, обаче много си запознат с тия партии. Тук идва разликата между знания и знаене. Знанията са само информацията, която имаме. Има хора с по някакво висше образование и така нататък, които бедстват. В следващия момент, нали, мога да видиш някой, който е прос от улицата, нали? Прос от улицата, да, няма значение от кой, от крайен квартал и така нататък, който е изкарал няколко милиона. Да. Не е задължително да са от незаконен бизнес. Да. Така, и се грижи за хората около себе. Добре, кой е по-глупав, нали? Се пита задачата. Вече е ясно и се говори за 10 типа интелигентност. Нали? Тоест интелигентността не се измерва с количеството неща, които ти можеш да попиеш и да преразкажеш. За мен пък специално, интелигентността се измерва с нещата, които ти можеш да прилагаш на практика. Точно. Иначе не си го да имам много информация, да знам много неща и в следващия момент да не мога да направя нищо или да мога да правя само минималното, аз не го виждам този смисъл. Може би само ще боли главата. Да. Въпреки, че нали, уважавам хора, които са като енциклопедии. Това също е едно огромно постижение и трудно. Много ми е тъжно, като ги виждам как не могат да приложат нещо на практика. И ги задминават хора с полуидиоти. Да. Обаче в живота никой не те чака. Не те пита колко знаеш, а те пита колко можеш. И даже не те и пита, чака да покажеш. Той вече те съди за това нещо, не те пита, да. Той вече се направи преценка за тебе. Какво се случва? Какво мога да приложиш ти? Иначе философия, аз съм бил философ. Да. Тежък. И аз. И много обичах наука да чета и всяки такива неща, и стоицизъм и глупости. И пак като бях 5 лева в джоба и бях дебел келвайда. Да. Колко за тебе е важен, смисъл, то е ясно, нали, бих казал, но искам от твой личен опит и твоите наблюдения, до голяма степен много от нещата, много от като какъв човек се изграждаме в този живот, първо ние сме напълно ясно, че това изцяло влияе върху хората, от хората, около които си. Нали, знаем, че сме най-близкото, че сме комбинацията от 5 хора, с които сме най-близки в нашия живот. Съответно, примера, авторитетна фигура и примера, считам, че е много важно нещо, затова и семействата са важно нещо, нали, бащата да е силна фигура в живота на децата си, за да може някакъв пример да дава.
в случая с точно с престрастяването или дори тези хора, които все много знаят, обаче на нищо не приличат, обаче дават много акъл и те филмари там какво говорят. Колко важен е този пример според тебе и ти? Имал ли си такъв пример, който да ти е или си нямал, не знам по какъв начин е повлиял? Огромен. Израстването на детската психика е най-важното нещо. Сформирането на детската психика от 0 до 7 годинки е предразполагащо 90% от живота. Сега могат да стават разни неща нагоре, нали? От някакви катаклизми или някакви зверства и така нататък могат да се придобиват дори при здрава психика, но в общи линии психиката, основите на психиката се изграждат тогава. Колко любов ще получи детето, колко любов ще получи детето, колко подкрепа, ще му се дава ли право на избор или не. Най-простият пример, родителите са изморени, детето иска да играе, почва да се крещи по него. Да. Дава му се телефон и почва да се крещи, той е разпиляло нещо, той няма представа, че трябва да се чисти, че това не е окей, че нали, всичките неща, които ние сме обременени и така нататък, след което всичките чувства и емоции се пренасят върху детето с една пасивна или активна агресия. Нали. Тук тези неща не ги споменавам, винаги го отчитам това нещо, за да съда хората, които са родители. Първо, аз все още не съм родител, дай Боже да стана, дай Боже да не стана провален родител. Въобще нямам амбиции да бъда перфектен, защото знам, че няма да бъда и не може. Само да не бъда провален родител. Но какъв е този критерий за тебе? Да, ще ти кажа. Добре. Не ги казвам тия неща, винаги когато говоря за тях и на моите хора, горе терапия, когато им даваме, не ги казваме. Казваме ги само и единствено като факти да се разбере откъде идват проблема. Не да слагаме вина върху хората, които бачкат, които не им е лесно, които така нататък, но за да може да се даде сметка откъде идва проблема, да може в един момент хората, които искат да го решат, трябва да разберат откъде идва той. Защото проблем, който не го познаваме, това е тих убиец. Ти не знаеш как да се справиш спрямо него. Като и бокса, като не знаеш удара откъде идва, как да правиш? Ти не мога да го знаеш откъде идва, ама примерно като не знаеш как да се пазиш. Да. Или като не знаеш как да усещаш удари в главата ти. Също, практиката, да не ти е познато. Да. И провален родител, човек, който кратко как да го опиша, може би човек, който обвинява целия свят за това, че е създал дете, а то е негово. Включително и детето. Това е. Идва едно дете на бял свят и оттам насетне на мене ми се спортува, ходи ми се по други жени, прави ми се това, прави ми се онова. Да, ама го има това дете. И в един момент аз почвам се карам с жена ми или почвам да не се справям, почвам да не изкарвам пари, примерно детето страда, пренасям му го там. Въпреки, че това да изпадне някой в финансово затруднение, на всеки може да се случи. Не си длъжен да не изпадаш. Важно е, най-важното, което като го казвам, го осъзнавам, че това е изключително трудно, да се запазва някакво нормално поведение вътре просто. Всичко, което се случва около едно дете от 0 до 7 годинки е предразполагащо как ще се продължи напред. Тоест колко от проблемите му ще му покажеш, как ще му ги покажеш. Това не означава да го лъжиш, това не означава да си нон-стоп усмихнат. Но примерно когато си тъжен и те боли, не да си го изкараш на него. Да. То дойде, иска да ти дръпне ушите, иска да можеш този родителски инстинкт да изключиш и да кажеш, това е детето ми, аз трябва да се погрижа за него. Въпреки, че мога да знаеш, че то утре няма да има какво да даде. По-добре да се погрижиш и утре да мислиш какво ще яде детето, нали? Отколкото да му смачкаш главата, нали? И вечерта да намериш пари и утре да го нахраниш. Ти му нахрани душата. Ти ако му нахраниш душата, то ще се оправи. Нали? Да. Според мене. Това е, може би така, защото иначе много време ще ни отнеме наистина да опиша. Това е, може би, най-кратко. Нали, да поемеш отговорност за това, което си създал. Точно, отговорност е ключовата дума тук за самото дете и за семейството ти реално. Да. Естествено, че ще има грешки, но поне да ти бъдат картата към това какво трябва да направиш и как трябва да се промениш. А не грешките ти да са повод да обвиняваш целия свят и най-вече семейството си, нали, какво се е случило. Затова се моля на Господ, наистина се моля на Господ, защото знам, като говорейки го, въпреки че не съм го преживял, нали, осъзнавам това колко е труд. Това са години наред обстоятелства, неща, които въобще не зависят от тебе, никой не те пита, света, обстановката, здравето ти и така нататък, взаимоотношенията ти с жената, с която сте си избрали. Нищо от тия неща не зависи от тебе. Изцяло, повечето, които зависят само частично, нали? И ти трябва да се справиш с това нещо.
Обаче, ако не се опитваш, пък какъв е смисъл? В смисъл, какво го създаваш това дете? Защото в народопсихологията си ти казали, ти не мога без дете. Да. Има хора, които според мен много добре си живеят без деца. Те също си съсипват живота с тия деца. После им съсипват и на тях, нали? Но... така. Да се стремим все пак, българската популация пада, трябва да правим деца. Там се връщаме на първоначалната и почти на целия ни разговор за това човек как се развива, какво търси в този живот, за какво се бори, какво му е нужно, какво не. Точно това е, че има, примерно, аз съм хем позитивно настроен много, но и виждам и паденията, които са в 21 век, защото имаме едно... Ако погледнем, примерно, статистически от една страна, живеем ли в исторически най-безопасното време? Живеем в най-безопасното време. Най-малък шанс да излезеш от вас да умреш. Най-малък шанс да умреш от дизиз, от войни и така нататък. Нали, има си конфликти, но генерално, глобално живеем в най-безопасното време. Живеем в времето с най-високо качество на живот. В момента един average, посредствен човек живее по-качествено към удобства, отколкото цар е живял преди 1000 години. Просто заради нещата, които имаме, технологиите, удобствата и така нататък. Имаме, нали, ти мога да стоиш във вас и само супер удобен живот, да си гледаш Netflix, да ти идва главото и всичко. Нали. Значи има едно такова нещо, където като качество на живот, като технологии, като много неща сме напред. Обаче, за да го завържа и точно с това за примера, което говорихме, човешките взаимоотношения са, не знам дали са били по-зле, от доста време, бих казал. И една от причините, защо започнах 10 подкаст да говорим отношения мъже и жени като цяло, е защото живеем във времето с най-малко бракове и с най-много разводи в историята. Живеем в това време. Това, че живота е най-дълъг и това, от всички епохи до сега, не означава, че е с най-високо качество. Говоря за удобства, като quality of life, нали, като достъп до храна и така нататък. Тези удобства и тази достъп до храна, особено тази храна, която получаваме, са нещото, което разболява психиката ни. Нещото, което разболява, ако щеш, и мъжа, и неговите хормони, тестостерони и така нататък и така нататък. Но неща... той има избор да избере. В смисъл, има достатъчно избор. Имаш си ферми около София, може да си вземаш месото, към това, което се прокламира. Там отиваме към това, което се прокламира по цял свят. И това, как се възпитава света. Да. Тук отиваме в глобалната политика. Да. Там, където контролират шепа хора, шепа фамилии, които не им се измерят парите в милиарди, в някакви суми и числа, които аз не знам как се казват. Да. Те са над парите, те контролират света. Как се движи и така нататък и така нататък. Компании, корпорации, не знам аз как да ги нарека. И това цялото нещо ни обвива като един чадър и ние живееме по 80-90 години нещастни, карайки се един с друг. Търсейки нещо различно, докато имаш това, което искаш и ти е нужно до себе си. Защото постоянно от някъде ти се казва, че има много по-добро, че ти трябва да се бориш за него, че трябва да бъдеш такъв и такъв, да носиш това и това, да харчиш там и така нататък и така нататък и така нататък. Сега ще се разболееш, сега ще имаш COVID, сега ще имаш това, сега ще имаш онова, я се вакцинирайте, я сложите тия чипове. Не знам какво време на удобство живееме. Много удобства имаме и кой им се наслаждава? Ние ходиме притеснени всекидневно. Кои? Психическото състояние, общото психическо състояние на населението според мен е плачевно. Затова избягват. И тук идват и удобствата, защото ако ти имаш днеска, не че съм някакъв много фен да се върна да копам домати, нали, но ние говорим глобално. Да. Човек е животно, нищо, че е на върха на хранителната верига. Както го възпиташ едно животно, така ще е. Ние не се движиме в момента. Влизаш в фитнеса, казваш аз спортувам и така нататък. Не тебе, по принцип. Влизаш в фитнеса. В фитнеса пак е борба за надмощие. Коя какъв гъс има, кой ще го загледа, кой ще вземе този гъс, кой какви мускули има, кой какви препарати ще... Това ли е спорт? Знаеш кога? За препаратите съм много съгласен. Тоест всичко е една жестока битка психическа за надмощие, страх от отхвърляне, борба за влияние и така. Но това е било винаги в историята на човечеството. Винаги е било... Да, сме много далече от природата, брато. Така е, точно този комфорт е далеч от природата. Застрояваме все повече и повече, не знам откъде идват тия хора. Да, верно, че се увеличаваме, не се увеличаваме толкова много. Всички от селата дойдоха в големите градове. Стана страшно.
Ама ние имаме право да ядеме. Ма що не си правите там, където сте, да си ядете там? Какъв е проблема? Аз не мога да разбера. Нали? Ама те са и много други фактори, не са само те виновни. И темата за качеството на живот в днешно време, тя е обвързана с много други неща. Абсолютно. Нали, всичките тия вериги, ти даваш ли си сметка, че ние сме роби на Била, Lidl и Kaufland? Знаеш ли колко места? Те не са взети на концесия, те са продадени, това е българска земя отдолу, брато. Българска земя с нотариални актове. Те разпродават държавата. Те и храната вътре не е българска. И никой българска. не се сеща, викат, браво, ева, вика, в Kaufland какви до големи заплати, вика, дават. Знаеш колко готино? Кое ти е готиното, бе? Кое ти е готиното, че ти дават големи заплати? Ти отива, целият български народ изнася милиарди изнася за чужбина. И те се радват. Имаме къде да работиме. Имаме ефтини домати, имаме промоция на консерви. А къде са ти фабриките, бе, бълък? Да. Къде са ти фабриките, дето ти ги произвеждаха и тия неща сте били почти безплатни? Да. Те ти ги нарязаха, докато ти работиш в Kaufland и в Lidl и те отвяха. И са си роб на някакви хора, които са французи или италианци. И аз не ги знам какви са. Точно. Ти сега си роб, качество на живот. Майка ти, баба ти, леля ти работят в Kaufland, чистачки. Нямаме автономност. Да. Нямаме автономност. Зависими сме. Навсякъде другаде също, нали, уж са малко по-добре, ма са същите. Просто са в по-голям мащаб. То в Запад е даже по-зле. Да, по-зле е. Тук пак, понеже малко, защото сме Балкан, нали? И всъщност олигофренията ни спасява до някаква степен. Държим фронта до някаква степен. Тя олигофренията ни спасява до някаква степен, защото не се подаваме чак толкова на промяна. И всъщност почвам да го виждам това, че е добре. Тия хора, които са днешните, модерните, които ги виждам, че са много така отворени към трансатлантически ценности и така нататък, са отворени към промяна, искам да ти кажа, че почват на мен лично да ми пречат. Да. И то много. Не, че имам какво да направя по въпроса, но... Поне гласно за да дадем. Да, ето. Да, именно. Пречат ми. Те почват да изменят всичко. Всичко, което е познато, всичко, което е човешко, всичко, което е... Това е античовешко, реално това е античовешко течение, което... И аз не мога да разбера защо толкова много хора са промити. Това са едни дълголетни роби, брато. Аз не виждам никакво качество на човешки живот. Да, имах предвид като day to day, че не умираш, нали... Знам аналогията, но тя е много хубаво звучи първоначално, но когато човек вникне в нея, пълни глупости. Точно така. И първи път, като аз си чух и викам, да, така е. Да, бе, ама не е така, после като се замислих. И тази аналогия е измислена именно от тия хора. За да мога, нали, какво вие сега нямате никакви проблеми? Вие сега може да си викнеш ядене, може да си викнеш това, жена може да си викнеш, ако искаш. Всичко може да си викнеш. Човешкото тяло е създадено да бъде в галоп, в движение. Какво импонира на всички учители, включително, примерно, както си и ти, така нататък, хора, които са здравословно хранене, движение, майндсет и така нататък. Откъде да го вземеш този майндсет в Kaufland и на дивана, викайки си глобо? Абсолютно. Нищо не мога да вземеш. Престрастени към ти не се бориш. Човек има нужда от адреналин. Да. И понеже нямаме адреналин по здрав начин, не знаем как да си докараме адреналин, ти си добре, защото си имаш твоите екстремни истории. Ама другите, 99.999 и знам колко период процент от обществото, знаеш ли къде търсят адреналин? Където го търсех и аз. Зависимост. Пакетчето. Да. В иглата и в казиното. На главата, глупавата на Рачков и на Стоичков. Тия помяри. Да. Където ги научиха, и тия дет не знаеха, ги научиха да играят комар. Там търсят адреналин. 4 мъже пред мене на опашката в EasyPay, големи мъже на 50 плюс години. Уния мъже, които вече ги няма, защото и аз и ти не мога да работим на строеж. Нищо, че сме здрави. И аз се справям добре и в ринга, и наляво, надясно, нали, горе-долу и в залата съм добре. Ако ни фанат на строежа, ще квикаме като момичета. От тия мъже, където могат да работят на строеж. От сутрин до вечер във всеки метеорологични условия. Наведени с главата долу, първия FBT еди колко си, втория WinBet еди колко си. Казвам ги, защото те ги има навсякъде. Все това дали ще ги кажем. Да. Това е. Това е истината. Няма го това качество на живота. Лъжа е това нещо. Лъжа е. Но се надявам силно, пак да се върнем на личната отговорност, че хората, поне голяма част от хората, ще се събудат
Поне тези, които имат потенциала да го направят, защото ние дремеме и тия да ти имаме под... Аз пак се връщам към себе си. Аз продължавам да виждам, че за много неща съм шматка. Продължавам да съм шматка. Да. Не е смисъл и съгласен за себе си. Тия хора, които имат потенциала, поне да се събудят, пак стига. То много повече имат потенциал, отколкото си мислят, че имат потенциал. Също е един проблем. Те не си вярват. Да бръкнеш себе си малко, нали? Не само да бъркаш в дупето на комшията ми, може би фигуративно казвам. Да. Нали? Така, малко и в своето, да се събудиш. Да. Аз силно вярвам наистина, че сме на кръстопът, както и ти каза. Колкото и да сме филмари, живейте си в битовите ви проблеми, когато, нали, човек първо трябва за да можем въобще да ги говорим тези неща, първо трябва да сме излезли от дупките си, разбира се. Но и аз мисля, че сме на един кръстопът, особено като говорим за човешки взаимоотношения и социалните мрежи, разводите, развалените семейства, нали, в най-лошото време живеем, като става въпрос за семейства генерално, и затова говоря предимно на подкаста, но това са много навързани неща с личната, нали, самооценка и това да работим върху себе си. Още едно доказателство, което ти самия казваш за качеството на живота. Да, точно, кажи ми, кой човек, каквото и да имаш, се чувства добре, ако той е в лоши взаимоотношения с най-близкото му, с най-ценното му, съкровеното му, партньора му или семейството му, или майка му, баща му, или с детето му. Кое замества това? Няма как да го замества. Покупки ли, дрога ли, алкохол ли, скъпи заведения ли, кое ще го замества? И в днешно време, при положение, че ние сме, хората сме на върха на хранителната верига. Първи проблем. Втори проблем. Ние сме социални животни и ние се самоизяждаме. Ние наистина сме се превърнали в паразита на земята. Това е. Ние се самоизяждаме. И изключваме целия другия свят. Ако мислиме, че ще продължаваме така и ще бъде нещо добре, няма да бъде. Ако не се събудиме, поне ние си, нашия си народ. Малко, то е ясно, че не е много. Малко, само да се насочиме един към друг. Един към друг. Да ни пука повече също. Да. Те повече хора живеят в апатия. Да сме по-жертвоготовни. Да. Искам пари, искам прогрес, но не на всяка цена. Сега тия няма да ги взема. Да. Това няма да го направя. Да. Нали? Защото това ще навреди, защото това не е някаква жертвоготовност просто. Това за мен, аз го считам егоизъм, чист егоизъм. Ако ти не си поредното доказателство е лошите взаимоотношения, че ние не живееме добре. Точно, ти живей 400 години, братко мой, в мъка. По-добре по-кратко. Да. Ако така ще е. Нали така? Да. Ние не можем да се разберем един с друг. С това, където ти е вкъщи. Да. Точно това ми беше съпоставката, че уж живеем в най-добрите времена. Обаче в същото време, нали, разбира се, не мога да отричаме и плюсовете, нали, не мога да сме тотално слепи за това, но ние не ги ползваме. Точно така, не са използвани пълноценно за наистина да живеем живота, който ще ни кара да сме удовлетворени в края на живота ни, а просто някакво преминаване. Живееме в най-добрите времена на илюзия. Матрицата. Не в най-добрите времена, а в най-добрата илюзия живееме. Гледал ли си Уали? Едно анимационно филмче за едно роботче. Засичал съм го, не съм го гледал. Да, гледай го, много як филм. Той е едно роботче, което е останало на Земята, когато самата Земя се е унищожила, нали, от нашите си неща, и всички хора са в космоса, в един космически кораб, който е огромен. И там хората, всички са дебели, на столове, които левитират, храната им и всичкото им идва постоянно и са, нали, такава... Те са просто сативно, как да го кажа, кастрирани, така да го кажа, защото имат абсолютно всяко едно удобство на този свръхестествен, нали, с космически кораб, докато сме се унищожили, нали, планетата, и реално живеят едно съществуване. Никой там не комуникира така, както би трябвало да комуникира с другите. Един екран пред тебе, с едни колички, и реално имам чувство, че до там отиваме, защото се бута точно такива неща, да търсим този комфорт, този бърз допамин, вместо да гоним това да сме най-доброто, което може да бъдем за себе си и за хората около нас. Защото ти като не се бориш да си най-доброто за себе си, или не се бориш с зависимост си, или както и моите, и не се бориш да си най-яката версия на себе си, говоря лично, да се бориш, да се изградиш като личност, ти ощетаваш и хората около тебе от тази личност. Няма човек в активна фаза на живота си, нали? Всеки според гена, както си живял живота, нали? Това са различна възраст, мъж или жена, който в активна фаза на живота си се наслаждава на 3-месечна почивка. Освен ако не е бременна жена. Да. Но тя пак има задължение. Да.
ти нямаш ли нещо, с което да се сблъскваш, да решаваш някакъв казус днес, да вършиш нещо, твоя мозък залинява. И той започва да бъде нещастен. Абсолютно. Няма значение дали си зависим или си независим. Нали? Все тая. И за съжаление аз това нещо го научих, когато мой ангажимент стана аз да бъда всекидневно зает с нещо, защото иначе ще се върна, нали, има опасност да се върна към моите зависимости и тогава живота ми ще приключи много бързо. Затова продължавам да се наричам Пламен Йотински зависим, ще продължавам, не съм терапевт, не съм гуру, не съм... Аз съм човек с проблем, който продължава да го решава. Хода ежеседмично на терапия, нали? Защото дай малкото даже да не бях зависим, всеки, който прави терапия, нали, дава помощ на хората, трябва да ходи. Защото нали, рефлектира за филтъра трябва да има и той филтър. Точно това за действията каза, той даже има една фраза пак на английски: The devil does the work of idle hands, което означава дявола върши работата на idle е бездействащи ръце. И много често това се случва и затова примерно има програми в райони, нали, в Запада, където района е по-такъв, примерно по-гето, нали, гледат да записат децата на неща да вършат извън училище, някакви групи, клубове и така нататък, защото иначе правиш глупости. И дявола точно намира работа за хора, които бездействат. Ако ти бездействаш... Тук няма чак такава престъпност, но и ние живеем в гето, защото тук като не се занимава с нищо, плащат балоните. Балоните, чекиите, наркотиците, всичко, което ден минавам покрай Народното събрание, старото Народно събрание, нали, и там много абитуриенти имаше. И ти викат, пият някакви бутилки и така нататък. По едно време виждам една групичка. Аз първо помислих, че е някаква огромна колона. То беше бутилка за балони. Ето толкова голяма. Ето тук с някаква като за раница направено. И единият диша един балон и нещо казва на другите: аре бе, спокойно, казиното няма да избяга. И аз направо щях да падна. И в този момент тъмън викам да се обада или да не се ли обада. И единият вика: Пламен Йотински. И аз викам: Пламен Йотински, викам: ама ти право, викам, какво е това нещо? И си поговорих с тях. Такива тръгват да го разбират, ама не точно. Единият направо, дето той ми се израдва, ма вика: мене нищо ми няма, даже си правеше през това време, си правеше балони, да отваряше си направо, от това взимаше без балон. Викам: добре бе, момче, викам, тебе не мислиш и викам, че те прави това на момиче и така нататък. Ма да поговорихме, къде чуха, къде не чуха, и аз не знам, но дармадан. Иначе уникални момчета и момичета. Добре изглеждащи, готини деца. Готини деца. Деца, които могат да бъдат щастливи, да бъдат добре, да се забавляват, защото човек трябва и да се забавлява, нали? Абсолютно. Да. Аз примерно не съм от тези, дето всичко супер хелти постоянно, а говоря за баланс. Ако 80% от времето правиш това, което трябва да направиш, 20% от времето, нали, заслужил си да се разпуснеш, да забавляваш. Да, и тегава работа. Просто като ги видя, аз съм изглеждал по-зле от тях. Много по-зле. Като ги видя ми става... Чувствам се безсилен. Да. Тъжно също, той е тъжно. Безсилен се чувствам, да. Буквално. Има ли хора, които сякаш започнат тази инициатива, така, твоя мисия и така нататък, които са ти казали какво занимаваш с глупости и така нататък? Нито един. За сега подкрепа, съпорт за това нещо. Нито един, между другото. Това е много добре, поне. Сега се замислям, като ме попита. Нито един. Ти няма да ги промениш, когато занимаваш с глупости и някакви такива неща? Ти няма да ги промениш, съм го чувал. Чувал съм го, да, чувал съм. Има го и това. Хора, които са интелигентни, които носят някаква травма в себе си, знаят много добре, поручили са ми образа, независимо дали сега се запознаваме или се познаваме от години, или пък се познаваме от години, но не сме се виждали, и сядат, особено така по-големи хора от мене, по-зрели мъже, нали, седни са, аз да ти кажа, ти нали знаеш, че няма да се случи нищо. Да. Аз знаеш какво правя в такива моменти? Казвам: да, прав си. Да. Защото в началото спорех. Да. Това е загуба на енергия. Абсолютно. Другото, което няма нищо друго важно, освен личния пример.
Абсолютно. Действията и резултатите говорят. Аз мога да си говоря, да си плямпам, това ще промени, това ще промени, знания имам, мога да се аргументирам. Ако не свърша нищо, какво правим? Така че действам, копая напреде и каквото стане. Няма какво да се обяснявам дали ще се случи или няма да се случи. Самите хора и всеки човек, който ме спре и ми каже Пламен Йотински, еди какво си, аз ставам и му благодаря. Да. Защото ако не е всеки един от тия хора, които гледа, които по някакъв начин е вникнал в това, което казвам аз, не че съм много мъдър и гениален, просто имам мъдростта на платената цена. И идеята от цялото ми послание, нали, вижте каква цена платих, не я плащайте и вие. Нали. Това е. И сега ставам и му благодаря, нали, независимо къде и кога е, защото ако не е той и другите, които споделят, лайкват, генерират трафик, за съжаление всички сме се навели пред Бог интернет, нали? Генерират трафик, нали, да се разпространява това нещо, това няма да бъде възможно. Точно така. И то е кое? Личната отговорност. Той си е направил труда да го изгледа, отделил си от времето, усилията и после да помисли. То са харесва ли ми това, което говори, не ми ли харесва. Правя 2-3 горе в главата и така нататък и така нататък. Това е усилие, това е намерение. И аз им благодаря, винаги им благодаря за тяхното намерение и усилия. Защото така, чрез намерение и усилия си правиш каквото си пожелаеш. Абсолютно. Това е много силно нещо. Колкото и хейт да има онлайн и така нататък, аз също благодаря някой, като ми каже, че съм му променил живота, защото ми видял клипче преди няколко месеца и сега е примерно 20 кила надолу и пое отговорност за някакви неща. Няма как някой да ми каже, не се занимай с глупости, достатъчно хора, един човек да промениш, то си струва. Камо ли ако са десетки, ако са стотици или в случая вече няколко години съм успял и до хиляди, което аз спам много спокойно. Защото знам, че докато някакви хора ми кажат, защото има хора, които ми казват, брат, много ти пука, прекалено много ти пука. Аз виждам, че ти си човек... Това е тяхната позиция просто. Но аз виждам, че ти си човек, който говори с страст, както много хора са ми казват, че аз говоря много с страст. Но това е до голяма степен, защото сме преминали през този път и знаем какво е от едната и от другата страна. Лично ти е. Точно така, на мен ми е лично. Лично ти е. Да. Не си го учил в учебник. Да. От опит, аз знам в какво аз забелязвам как ти наричаш себе си преди тюфлек и така нататък, както аз наричам себе си буклук. Това е защото ние ненавиждаме този образ. Затова го правиш със страст. Мен ми е ясно защо го правиш така. Ти изпитваш отвращение от тази безсилие и затова това е твой мотор, който те движи напреде. Мотивацията никога повече да не се върнеш там. Преди си изпитва ужас да свършиш каквото и да било, както и аз, а сега изпитваш ужас да не се върнеш назад. Аз също. Да. И това е достатъчно, че до края на живота да се поддържа, да може да бъде окей. И особено и най-вече, когато виждаш, че тези действия и тази позиция и това, което се говори, как се говори, че директно влияе позитивно върху живота на N брой хора, колкото и да са те. Значи аз нямам правото да спирам. Смелостта от излагането на показ, на съкровени тайни, аз вече не ги наричам съкровени тайни, защото просто въобще не ми пука смисъл. Но някога са ми били съкровени тайни и съм се притеснявал от тях и съм си седял и съм си плачел в душичката ми, като едно оплашено малко дете. Нали? Споделянето на такива неща предизвиква възхита в хората. Да не говорим, че тази асоциалност, която има в момента всеки да си гледа насаме нещо, нали, тя хем вреди, хем в случая помага, че има време, нали, той и уединението да го направи насаме и да го докосне. Оттам идва за мене. И оттам, защото смелостта и саможертвата специално винаги води до възхита. Успеха и прогреса не. Да. Те водят до завист. До завист, да. Да. Точно. Както и аз съм изпитвал и вероятно ще продължавам да изпитвам това абсолютно чисто човешко чувство. Но саможертвата, чистата саможертва, тя докосва 99% от хората. Затова смятам, че много хора резонират както с твоята история, така и в случая, не случайно, програмата ми е най-голямата в България. Много хора резонират, може би с моята история. Аз не съм бил с плочки от 12 годишна. Може би, със сигурност. Да, смисъл, те знаят, че съм бил там. Защото тия без плочки са повече от тия с плочките. Да. Тия, дето седят и ядат по ъглите и плачат вътрешно и външно, са много повече от тия, дето от години наред са нацепени, за да здрави са, и сега да покажеш на някой, който е дебел, как ти никога не си бил дебел, пък ще научи как да не си дебел. В смисъл, става и работи, нали, може да си добър в работа си, но
колко добре резонираш със самия човек и до голяма степен точно той историята вижда, е важна. ти си изпитал, както и при мен, ти си изпитал него, ти си изпитвал, ти знаеш каква болка изпитва той. Разбираш ли? Той това цени. Точно. Че ти уважаваш и знаеш, че той каква болка изпитва. Точно. Тоест ти можеш да му бъдеш съпричастен. Съпричастен не може да бъдеш кой знае колко на човек, който не знаеш и не си усетил през какво е минал. Или ти самия не си имал подобни поне трудности. Колко да си му съпричастен? И доверие, как смисъл. Да, колко да. Доверието също, да. Колко от там също идва това нещо. Абсолютно. Добре, час и половина някъде поговорихме. Има ли нещо допълнително, което... Аз съм удовлетворен от разговора, изключително много. И аз много се зарадах за разговора, много готин мисля, че стана. Със сигурност ще говорим и в бъдеще, ще видим къде, как, кога. Живи, здрави и отворен съм винаги да направим нещо положително. Страхотно. Добре, благодаря на всички, които гледаха. Както говоря винаги, личната отговорност е най-силното нещо, което можеш да направиш, да я приемеш, а не да мислиш, че е само някакво тъпо клише. Защото докато е тъпо клише, ти си оставаш тъп. Така че поемете си личната отговорност, както ние продължаваме. Аз всеки ден се боря и аз с моята дисциплина и навици. Нали, за навици не навлязохме, но реално дисциплина се гради от навици, не от мотивация. И просто хубавите навици са трудно за снабдяване, лошите навици са лесно за снабдяване. Хубавите навици са лесно за премахване, гадните навици са трудно за премахване. Така че просто е нещо, което ти трябва да се отдадеш в каквато и насока, дали ще е за фитнеса, дали ще е с хазарт, наркотици и така нататък. Те са свързани нещата. Те са абсолютно свързани неща и просто има момент, в който ти балсам ти мотивацията, просто работиш върху навика, който ще се превърне в дисциплина. И ти, мислейки си, че го нямаш просто този навик в момента, това е просто, защото имаш други навици. Липсата на едното предразполага наличието на другото. Абсолютно. Обърнете го както искате. Точно така. В който искате ред. Точно Липсата така на едното предполага наличието на другото. Така. Благодаря много. Чуваме се следващия път. Ай!